е тук, бе? Какво е това кученце, бе? Какво е това кученце, бе? Каква е там миризма, бе? До кога, бе? Моят дом не е мой дом. Между тези стени чувствам като че ли ме няма. Дори моите родители не са мои родители. Гледам ги. Нямам къде да отида. Ако не ти харесва начинът ти на живот, можеш да го трансформираш както ти искаш. Много искам да стана звезда. Той трансформира своя облик. Трансформира своя живот. Трансформира всичко. Татко! Курва ли си станал, бе? Чуди, бе! Сина ми, курва, не! Трансформира